публичен призив към проевропейските партии да съставят редовно правителство подписаха 100 интелектуалци. Един от тях, професор Вили Лилков, преподавател по физика, но и бивш председател на ДСП в София, е днес в студиото. Здравейте! Здравейте! Кои партии виждате в тези проевропейски формации, господин Лилков, които да се обединят около безспорен кандидат за министър-председател? Категорично първите две, които спечелиха изборите. Още повече те имат над 50% от крайния резултат, така че те имат всички основания и възможности да направят първо мнозинство в парламента, а след това да излъчат правителство. Това е така, но вчера Продължаваме промяната и Демократична България категорично казаха, че няма да участват в правителство с мандат на ГЕРБ и с представители на ГЕРБ в него. Това не обрича ли усилията ви и този призив на неуспех? Не, той е валиден и за тези, които ще получат и втория мандат. Вероятно това, невероятно, сигурно ще бъдат Продължаваме промяната. Така че призив е отворен. А по отношение на това начина, по който те могат да направят правителство, оставяме този въпрос на тях. Дали ще бъде коалиция, дали ще бъде програмно правителство, дали ще бъде експертен кабинет. Но ние сме посочили единствено в този призив, или да го наречем апел, сме посочили само приоритетите, около които те имат основания и са длъжни да се обединят. А виждате ли възможност за подобно сближаване? Защото множество политолози казват, че самото съществуване на формация като Продължаваме промяната, то е основано на противопоставянето на начина, по който те оценяват управлението на ГЕРБ. Или на самия ГЕРБ. Ситуацията... Как е възможно според вас такива формации да седнат на една маса и да управляват заедно? Ситуацията е такава, че не могат да очакват на следващи избори или следващи избори да се промени картината. Тоест, най-много могат да загубят тези първите две формации, могат да загубят гласове на следващите избори. Така че би трябвало сега да проявят малко повече разум, да свалят емоционалния градус и да търсят някакво сближаване. Така че смятам, че всякакви илюзии, които са имали до момента, вече са се изпарили. И точно за това се появяват хора, които подкрепят и едната, и другата формация, да им посочат пътя. Защото явно, че партиите нещо са се залутали. Струва ли ви се възможно, ако първият мандат не бъде успешен, то вторият да бъде успешен? Тоест, ако ГЕРБ не получат, то всъщност не ако, те няма да получат очевидно подкрепата на Продължаваме промяната и Демократична България, ако първият мандат се провали, то втория ГЕРБ да ги подкрепят. Какъв ще бъде мотива на ГЕРБ? И това не смятате ли, че също ще изнесе на преден план въпроса с избирателите пък на ГЕРБ? Защо ние да подкрепяме формации, които нас не ни подкрепиха, хем сме победители, хем ние да подкрепяме? Всичко това са вече някакви варианти, които могат да се случат, може да не се случат, но аз казвам първо, те трябва да седнат и да започнат да си говорят. Защото ако не започнат разговор помежду си, нищо няма да се случи. И бях много обнадежден във вечерта на изборите, когато чух Христо Иванов да казва едно много хубаво изречение, че демокрацията е разговор между, допуска разговор между несъгласните. Нека да го направят това нещо. Той го написа. Написа го, да. Но... Написа го и много хора го харесаха, между другото. И между другото, много хора от избирателите искат да има правителство. Как ще го решат политиците? Те затова са политици. Да сочат пътя. Едно провокативно да ви попитам така провокативно. Смятате ли, че пък в коалицията има демокрация на несъгласните? Говорим за обединението между Продължаваме промяната и Демократична България. Не мога да кажа какви са техните отношения, не ги познавам, но щом са се събрали в коалиция, са длъжни са да се разбират. Да, може би. Чак толкова длъжни не са, все пак. Но направиха ли грешка според вас, когато отхвърлиха предложенията на ГЕРБ? Правилно ли постъпиха с оглед на предложението? Ето, нека да направим правителство и със сигурни реформите и бюджета, така каза Бойко Борисов, или критиките пък към него са, че тук, мисля, Димо Гилров каза, че се постави каруцата пред коня,
че не се говори първо за политики, а първо се иска правителство. Кой вариант от според вас трябваше да се избере? Първо се говори за политики. Това е първият въпрос. И след това следва правителството. Първо се чертаят приоритетите, чертаят се целите. Те политиците са за това, в крайна сметка, да посочат посоката и да кажат следвайте ме. В момента обаче ние не чуваме тези неща. И затова се намесиха, както ги нарекоха интелектуалци, аз не бих казал, че всички са интелектуалци, но това всички сме единомишленици по отношение на това, че България не трябва да губи вярната посока, която е избрала преди 20 няколко години. Между другото, ще припомня не само на вас и на зрителите, а и на тези, които трябва днес да вземат тежкото решение, ще припомня ситуацията около 97-ма година. Малко преди изборите 97-ма година, държавата беше изправена пред гражданска война. Хиперинфлация, политическа криза, икономическа криза. Тогава буквално противопоставянето между СДС или ОДС от една страна и БСП беше много по-тежко, отколкото сега. Много силни заклинания, не червени линии. Тогава имаше пропаст между тези партии. Какво се случи май месец 97 година в 38-то Народно събрание? Българският парламент гласува декларация за национално съгласие и написа пет приоритета. Валутен борд, бързо връщане на земята, отваряне на досиетата, Европейски съюз и НАТО, приватизация и около тези цели правителство на ОДС изнесе тази реформа. Ма знаете ли, те целите, големите цели са всъщност еднакви? Шенген, еврозоната... За това правя този паралел. Да се сетят и тези хора, между обаче... другото, голяма част, прощавайте, голяма част от тези хора, имат, които подписаха този апел, имат памет за това. И техният общ знаменател не е, че са интелектуалци, а че са от първите седесари, които са изнесли от една страна част от прехода на гърба си политически и имат памет за всичко това. Като казахте 97-ма, лидерът на ДСБ е Атанас Атанасов, партия, в която и вие членувахте, бяхте лидер на ДСБ София. Той каза, че коалицията, обединението не е орган за амнистия. А прав ли е според вас в тази си оценка или какво бихте го посъветвали или бихте го коригирали? Не бих коментирал думите на генерал Атанасов и не бих давал препоръки персонално. Аз заставам за това, което сме подписали заедно с мои приятели и съмишленици. И искаме този път всъщност авторитети в тези партии да посочат пътя на водачите. Обаче този път той трябва да бъде проевропейски път. България губи темп. България има опасност да загуби вярната посока. Това казваме ние с този апел. И на никого не препоръчваме коалиция, кой да бъде министър-председател, кой да бъде в Министерския съвет. Ние им казваме не губете посоката и не губете време. България губи в момента историческо време. А какъв според вас трябва да бъде този безспорна фигура на министър-председател? По-скоро какъв профил трябва да има? По-скоро като този, който беше избран от ГЕРБ на миналия парламент, Николай Габровски, експерт в своята област, светило в неврохирургията, извън политическата парадигма или нещо по-различно, с политическа биография? На първо място трябва да бъде прият консенсусно от двете политически формации, за които говорим, но нещо много важно. Ама то изглежда, че те няма да се разберат. Защото продължаваме промяната демократична България, казаха, че няма да. Трябва да започнат да говорят. И тогава ще намерят допирните точки. Докато стоят в окопите, нищо няма да се получи. Но нещо много важно. Трябва да мислят това управление, да го мислят с по-дългосрочен хоризонт. Защото ако кажат, абе ние за 4-5 месеца сега ще управляваме, пак отиваме на избори, не очаквайте много сериозни хора тогава да се появят като кандидати не само за министър-председател, а изобщо за един силен кабинет и за силен състав изобщо на правителството. А как я оценявате опасността за проевропейския път? Има ли политическо лице тази опасност за проевропейски път? Ами, наскоро излезе един доклад по отношение сигурността, в който категорично се посочва, че силно се увеличили хибридните атаки срещу България от страна на Русия. Ние сме свидетели на това, което става. И още нещо. В момента има война. И това е война не само на Украина срещу Русия. Това е война на Европа и на цивилизования свят срещу Русия. В такава една ситуация света се преподрежда. Държавите се препозиционират, вземат позиции. Ние трябва много по-плътно да се интегрираме в НАТО,
в Европейския съюз, да влизаме, не да стоим в периферията. И точно това трябва да направи това правителство. В момента сме в едно безвремие, буквално. Така че това е голямата задача. А смятате ли, аз ви питах обаче, дали има политическо лице тук в България, липсата и опасността от проевропейския път? И ако не формация, то смятате ли, че има усилия, действия, които да ни отклоняват? Има партии, които категорично се обявяват срещу Европейския съюз, срещу НАТО, срещу помощта за Украина. Така че искам и още нещо да кажа, че със всеки следващи предсрочни избори опасността от възраждане да трупа все повече и повече подкрепа именно на тази основа е реална. И те трябва да го осъзнаят това нещо. А не смятате ли, че президентската институция и служебните кабинети са някакъв гарант за този проевропейски път? Напротив, според мен редовният парламент силно ще ограничи и полето на маневри на президента, което в последно време мен много ме притеснява. Защо? Това, което прави. Обявяването, че не трябва да се дава подкрепа за Украина, мен действително ме притеснява. В решението на българския парламент, което взе преди няколко месеца за оказване на помощ на Украина, се подчертава в една допълнителна точка в решението, че трябва и в следващи ситуации също да се помага на Украина. То не се изчерпва помощта само с еднократната помощ, която гласува българския парламент. А президента си позволява да оспорва именно това. Добре, благодаря. Това беше Вили Люков. Ще видим дали политиците ще се вслушат в вашия апел. Ние продължаваме нататък. Ето как.